Еврос се срещаме с един различен кулинарен свят, изпълнен с ухания с силно изразен местен елемент. Всяко ястие крие своя собствена гастрономическа история. История, свързана с неговия местен и бежански гастрономически происход, чиито тайни се предават от поколение на поколение и от уста на уста. Вдъхновението в префектура Еврос се черпи от морето и природния пейзаж. Поводът е добрата компания. Доминиращ елемент е изборът на продуктите и зачитането на традицията. В Еврос знаем, че закуската е най-важното хранене на деня. По тази причина, закуската в Еврос е богата на хранителни съставки, а също и на уникални вкусове. Червената трахана с или без лют пипер, с сирене фета от остров Самотраки или с традиционно сирене от суфли и хапки хляб с печен сусан е типичната местна закуска. Алтернативно, траханата се сервира с създърма или с наденица от суфли като късна закуска или обяд. Гюзлемето или питалаки е традиционна баничка с ръчно точени кори и прясно местно сирене фета или с традиционно сирене от суфли или с сирене мизитра от дидимотихо с прясно масло. Омлетът с създърма и традиционно сирене от суфли, а също и местна ювка с зеленчуци или кускус с зеленчуци и сирене фета от дидимотихо или от Самотраки допълват предложението за закуска от района на Еврос. И сега, след като вече сме пълни с енергия, е време да започнем от Александрополис. Столицата на префектура Еврос със своя красив крайбрежен път, пленителни плажове, космополитни тесни улички и, разбира се, изкусния морски фар, представляващ ориентир за моряците, но и вдъхновение за местните сладкари, създали сладкиша фарук във формата на фара на Александрополис, както самите те твърдят. Александрополис е най-голямото пристанище на административна област Тракия, мястото, където Европа се среща с Азия. Тук можете да се насладите на уникално разнообразие от месо, риба и морски дарове. Запазена марка на града е задушеният ватос, който заедно с пушено жарената скумрия и опашките от морски дявол са сред основните вкусове, които всеки посетител на района трябва да опита. А ако попаднете на рибарското пристанище на Александрополис, разнообразието е толкова голямо, че ще се чудите какво да не изберете. Барбун, лефер, скариди, треска, ципура, морски език, минокоп, маятико са едни от най-характерните риби в района, които можете да опитате съвсем пресни в местните рибни таверни. В Александрополис се намира маслиновата горичка на Макри, една от най-древните в света, на над 2000 години. Там се произвежда едноименният прочут зехтин с защитено наименование за происход. Малко по-на север срещаме град Ферес, където доминира църквата Панагия Космосотира, основана от севастократор Исак Комнин, която се счита за един от най-добрите образци на константинополското изкуство. Тук, в Ферес, можете да опитате говеждо месо, изключително от животни, които пасат свободно по делтата на река Еврос, Марица, както и уникални риби от река Еврос, като кефал, шаран, сом и костур. В градчето Тихеро, традиционната баница бурани с панак и сирене от суфли, традиционното ястие пресес с хлебни хапки и местно козе месо, всичко на фурна и акатмадес с пиле и местна ювка ще предизвикат вашия възторг. Преминавайки през безценната гора Левкими, Дадя, една уникална екосистема, в която можете да видите най-древната вкаменена гора в Гърция, датираща от преди около 40 милиона години, стигате до Суфли, богатия град на Куприната. Тук земята е щедра. Плодовете и зеленчуците, които природата предлага, в съчетание с богатия вкус на местните млечни продукти и чистия мед, са основните съставки за традиционните баници и питки, чиито рецепти се предават от поколение на поколение. Традиционната селска наденица с или без прас лук се сервира след като се изпече на жар или в тиган. И разбира се, с дърмата – традиционен месен продукт на суфли, който може да придружава приятно вашето саганаки или омлет.
Можете да се насладите и само на създърмата, като предястие. Това, което също не може да се пропусне сред кулинарните изкушения на суфли, е уникалното телешко месо от свободно отглеждани животни от планинския масив на Еврос, което е просто без конкуренция. Всичко се сервира сготвено по местни рецепти в таверните на района. И ако в континенталната част кухнята на Еврос вече ви е очаровала, дали не искате да преминем и отсреща на острова на крилатата Нике, Самотраки, със своя уникален биосферен резерват, своите извори, водопади, малки езерца по планинските склонове. Островът е идеалното място, за да се насладите на традиционното козе месо на чеверме, а също и на прочутото горго врасто кацикаки, бързо сварено козе месо с ориз, ястие, което се поднася най-вече на сватби и събори. В Самотраки можете да се насладите на прекрасни ястия от морски дарове. Скариди и октоподи, сепи, калмари, ципура, беломорска скумрия, зубан, бял пагел, треска и фагри се сервират съвсем пресни в ресторантите и таверните на острова. Ястия, сготвени по добре известни рецепти, които могат да бъдат намерени навсякъде в района на Еврос, са цигеросармас, дроб сарма в було, спечени картофи, а също и турсолуки, кисело зеле с ориз и свинско месо на фурна. Или алтернативно в тенджера с прясно зеле и местно свинско или пилешко месо. Разбира се, не пропускайте традиционните сладкиши, като флогерато тракиоти, флейтата на тракиеца, сладкото праусти от Самотраки, традиционните лукомадес, наречени мимикя, сладко от дренки, яуртопита, сладкиш с кисело мляко, лукомите от Ферес и, разбира се, сладкиша хасламас. В Еврос пейзажът е омайващ. Недокоснатата природа ражда чисти продукти, а хората ги предлагат с любов на вашата маса. Успехът в постигането на вкуса се дължи не само на качеството на продуктите, а също и на микроклимата в района и на качествата на готвачите, чието познания за местните ястия се предават от поколение на поколение. Освен това, връзката с местния говор, безгрижните разговори около масата, неспирната песен в устата, отдадеността на домакина ще ви накарат да се върнете пак на тази земя и да се насладите на същите ястия отново и отново. В района на Еврос най-добрият местен сувенир са вашите вкусови спомени. Традиционна кухня на префектура Еврос.